И хора, здравейте, при мен е ProGamer 4575. И това е Castle Battle. Аз съм на ImBG. Плазъм от червените. Аз съм от сините хора и когато започнем, аз ще се върна. Добре, хора, хайде. Хора, върнахме се, ние вече сме екипирани и готови за битка. Чакай да махна peaceful. Аре, ще ти взема знамето. Ей, аз съм по-добър на PvP, играя. Повече теб. Ти ли бе? Аре бе. Проклята си, идиот. Бързо. Ще му взема знамето. Хора, той няма, защото е идиот. Няма му знамето. Може отново да си го сложи знамето. Не, отново може да си го сложиш, да знаеш. Как? Нали аз ти взех знамето? Да. И ти го вземи и го сложи там. Но той къде е? От тебе? Не, трябва да ти супа цялото знаме. С тебе свършено, приятел. Не идвай още. Но няма. Това е по-добре за мене, че нямаш брони. Хора, аз ще го пребия. Пребия направо. Хей, ти избра друг кит. Хора, той ще ме пребие ли? Той ще ме пребие. Мечето по-силен! Окей. Да, това да се по-силен. Тя ще го избера. Айде, давай. Това ти не си добър с стрелата. Аре бе, фърлям стрела на замъка ти. На кой замъка този ще стреля? Къде си ти, бе? Маза! От колко метра? Добре, бе. Ти не си ме учил даже един път сега, бе. Оу! Видя ли, че не съм толкова пак? Хора, сега го скъсам просто. Ау. Този умре. Ела в клипа да видиш дали умира. Забравях съм се храната. Съм ретард. Да. Този е ретард. Хора, вижте колко съм добър. Той е снуп. Идиот. Проклятие! Вземам ти стрелите, трябват ми. Не искам да се хълбя моите. Да те взема. Идвам! Този избрал. Кита. Оре, сега ще видите края на по-голям проби. Как може да се толкова? Този тук Май! Стига. Оле, той иска да капеше. Отивам да ти взема знамето! Ще ти взема знамето! Стига ProGamer. Успокой се, брат. Ти се успокой. Имам знамето на този. Обаче не може да си го възвърне с него, знаеш. Каска, супер. Бързо! Какво прави паяк на базата ми?
Махай се да пази на така. Този идва, знам. Хора, сега ще бъде пребит проби. Води, бе! Идиот си! Той ме преби с гола! Гола, пък аз бях изцяло! Китът ми свърши вече. Този мръсен туп. Нямам хляб. Къде си? Газоти. Много е кефьорско. С кой е кит си? Това те интересува. Интересуваме, защото се бия с теб. Този кицу! Не! Отивам да взема твоето знаме! Това да пусти свършено. Не мога да го видя. Елате твоето... Ей, сега залязва. Този чупва моята. Как ще ти го щупи изцяло, бе? Гъгъ! Щупи ли ми го? Да? Фака ю! Гледни към твоя замък, погледни! Вай, бе, тъпаяк! Три блокчета! Хора, здрасти. Хора, Знамето на здрасти. И това не са Хора, този епизод. съжалявам, но това е края на този епизод. Да, Този идиот ме и за това. епизод ще дойде утре. Довиждане. Не, няма да дойде утре. Аз няма да снимам май утре. Не знам дали той ще дойде, защото той е... Утре ще дойде. Да. Аре, чао, Добре, чао. хайде, чао, хора! Ще се видим в някого. Ще се видим пак утре.